Взривът в шуменското село Хитрино взе 8 жертва. Пряко оттам ще включим Диана Тодорова с последни новини от мястото на голямата трагедия. Една от опасните цистерни вече е източена. Предстои да бъдат разтоварени и другите 11. Сутринта там беше много опасно, след като беше установено, че от две от цистерните изтича газ. Пожарникари рискуват живота си, за да овладеят ситуацията. Влизането в Хитрино е забранено. Диана Тодорова следи случващото се в района. Диана, за съжаление, преди 2 часа стана ясно, че има още една жертва. Добър вечер от село Хитрино, или по-скоро от последната достъпна точка преди евакуираното село. Днес около 16 часа стана ясно, че има 8-ма жертва на трагедията в шуменското село Хитрино. Това е 18-годишно момче от съседното на Хитрино село Тимарево. За него е подаден сигнал, че последно е забелязан около района на гарата и след това не се е прибрал от дома. Веднага след като сигналът е получен на телефон 112, на място са изпратени спасителни екипи и, за съжаление, те са открили момчето затрупано под руините. Иначе, добрата новина от заседанието на кризисния щаб днес е, че течът на газ беше овладян и това позволи да продължи работата по източването на цистерните, които все още се намират на гарата в село Хитрино. Вече, както казахте, е източена първата цистерна. Източването на това гориво и преливането му в друга цистерна, за да бъде изведено горивото от селото, отнема около 3 часа. Какво точно представлява процедурата, която е високо рискова? Ви предлагам да чуем по-подробно от премиера в оставка Борисов, който днес заедно с специалистите и с пожарникарите беше на мястото на композицията в селото. Процесът върви възможно най-безопасно с всички мерки и норми, които трябва да се спазват. Първата цистерна претоварихме 20 тона, продължават следващите. Чакаме от Румъния 2 големи крана, защото тези нашите са до 60 тона, техните са до 125. Така че тези, които цистерни се изпразват, една по една да ги махаме от района. Добре ли са течовете? Течеше газ сутринта. Бях на самото място с Николов. Преценихме, че може да го запушиме. Направихме една пенна възглавница. На 2 метра от него сега не изпуска газ. Приключи ли източването за днес? Кога продължаваме? Не, ще работим денонощно. И през нощта? Да, създали сме всички условия, но повтарям. Всяко пресиране да стане по-бързо, ако го направя, риска за хората, които са долу, е голям. Въпреки първоначалните оценки, че тази операция по прехвърляне на горивото ще отнема около 48 часа, днес информацията показва, че това може да отнеме и 10 дни. През това време обаче кризисният щаб днес реши, че хората все пак ще имат достъп до домовете си, които трябваше да напуснат изключително бързо. Някои от хората са оставили в домовете си важни вещи, като лични документи, медицински документи или лекарства. Други искат да се приберат по домовете си, за да нахранят своите животни. Затова кризисният щаб реши да бъде осигурен полицейски ескорт за тези, които желаят да се завърнат по домовете си за кратко, за да свършат тези неотложни задачи. Обособени са 4 пункта, от които полицейски коли ще извозват желаящите хора от селото, за да се приберат до домовете си. Още преди това решение, днес тук на място на кризисния щаб се събраха хора от селото, които очакваха да бъдат пропуснати към домовете си. Ние разговаряхме с хора, които живеят в началото на селото и въпреки това споделиха, че щетите по техните домове са огромни, включително освен избити прозорци и врати, огънати метални гаражни врати. Може да си представите за каква сила на взрива става въпрос. Чуйте още от техния свидетелски разказ. Сега какво очаквате тук от кризисния щаб? Да напуснат ни. Ето аз лекарствата си забравила съм лекарствата си. Добре, че ми донесаха от Шумен. И сега ям хляб. Не съм яла цял ден. Търва ми почина във фурната. Във фурната изгоря. Се опекла там. Да. Вие какво трябва да вземете от дома си? Не, да си нахраня животните и излизам. Аз нямам намерение да рискувам и аз да се пека като тия хора, както се изпекаха. То там стана ужасия. Селото загина. Но трагедията беше преди да изгръмне, защото аз излезнах, видях гърма.
но това, което преди го изживях, беше нещо кошмарно. Самата стая, някаква червена светлина, то да. Сигурно от изкрити от влака. С такава сила идва, че това е седма степен, може би, по Рихтер. Цялата къща се тресе. Нямам думи, такова нещо не мога да го опиша с думи. Казвам ви, беше трагедията преди гърма. Гърма го видях и казах на съпруга ми, звездите паднаха, защото то отиде и звездите се смъкнаха надолу. Това го видях. Нататък как ще възстановите живота си? Аз не знам. Аз не знам. След поредната безсънна нощ, тук общината в село Хитрино има за задача до утре преди обед да изготви оценка за това колко ще струва възобновяването на разрушените домове в селото и на разрушените постройки. Премиерът в оставка Борисов изрази готовност веднага след като получи тази сметка от кмета на село Хитрино да бъдат преведени парите на общината. Премиерът в оставка също така успокои, че пари за възстановяване на домовете ще има, а тези хора, които евентуално през зимата няма да има къде да живеят заради разрушенията и няма да могат да бъдат настанени при свои близки. За тях ще бъдат осигурени фургони. Една от добрите новини в тази трагедия е всъщност, че хора вече се отзовават, включително представители на строителната камара са заявили своята готовност да построят безвъзмездно част от разрушените домове. Иначе и днес представителите на кризисния щаб се въздържаха от коментари какви могат да бъдат конкретните причини довели до тази трагедия, която взе 8 жертви. По информация на прокуратурата, специално за посвета и у нас, една от основните версии, по които се работи в момента, е човешка грешка, именно несъобразено висока скорост при влизането на гарата в Хитрино. От прокуратурата уточниха за БНТ, че за момента не се изключват и останалите версии и работата продължава. Диана Тодорова от село Хитрино с последна информация за случващото се там след трагедията. Утре в България е обявен ден на национален траур. Възстановено е производството в завода за растителни масла Олея Протеин в Русе. След пожара, който избухна снощи, фирмата е дъщерна на компанията Bull Market, чието цистерни се взривиха вчера в село Хитрино. Те произвеждат над 100 000 тона растително масло годишно, което после се използва за направата на биодизел. Това не е първият подобен инцидент в предприятието. От пожарната са категорични, че пожарът не е умишлен. А сега към другата водеща новина от днешния ден. Ликът на Света Петка Търновска беше заличен от фасадата на едноименния храм в град Севлиево по нареждане на Търновската митрополия. Изображението беше дело на известния севлиевски художник Никола Панайотов, който живее и работи в Париж от години. До акта на премахването се стигна след като преподавател от Богословския факултет във Великотърновския университет заклейми стенописа като неканоничен, а граждани направиха подписка в подкрепа на това мнение. Още за битката между канона и изкуството и за замазания с бяла боя храм вижте в следващия репортаж. През лятото дарителите, построили храма, се свързват с известния артист Николай Панайотов и успяват да го запалят да изографиса патрона на църквата над входа на фасадата. Бързат, защото предстои освещаването на храмовия празник 14 октомври. Направих изследване иконографско, всички символи, история, жития. Направих този проект, те го одобриха. Моя комшия ми направи скелето, защото те и за това даже нямаха пари. И аз бързо го направих, абсолютно на мои разноски. И след това Григорий дойде, това е митрополита, имаше голямо тържество, там освещаване. Хората го харесаха, той го хареса. Само след бройни дни обаче вълна от неодобрение залива изображението на храма. Най-острата и първа критика идва от преподавателя и богослов от Великотърновския университет, доцент Тодор Енчев. Той твърди, че Света Петка Търновска не е починала от мъченическа смърт и затова не се полага да бъде изобразявана с кръст, палмов лист и венец. Проблемът е, че християните не разпознават това изображение като икона. Това е основният проблем. Проверих, обадих се в митрополията и разбрах, че такъв проект не е минавал. И за освещаване не знае. Така че
Не знам кой е крив, кой е прав, аз не работя в митрополията. Виждам сега коментари, че съм искал заличаване и така нататък. Няма такова нещо. Това е решение на митрополията. Всички наши опити да получим категорично изявление от Великотърновската митрополия днес останаха без отговор, защото нито владиката дядо Григорий, нито секретарят му отговориха на обажданията ни. А дарителите на храма са объркани. Аз лично съм огорчен и предполагам и много дарители, които ги убедих да дарят пари да направим нещо хубаво в града, ще бъдат огорчени след този за мен измислен скандал. Гражданите на Севлиево са на противоположни мнения за стойността на изображението на Света Петка и мястото му в храма. Мисля, че това е един акт на престъпление, на вандалщина, която просто не биваше да се допуска. Съжалявам, че това вече е факт. Вече по света има толкова много съвременни, модерни църкви с модерна архитектура, с съвременни стенописи, витражи. Това ще да бъде още едно място, с което ще да се гордее Севлиево. То като погледнеш, направо страх те хващаше, като го погледнеш какво представляваше. Храмът замръква без лика на своя патрон Света Петка Търновска, замазан с бяла боя по нареждане на църквата, която първоначално го допусна и освети. А за хората от града остава да проследят до край войната между канона и изкуството.